случаи нашите печки улесняват домакинята, във всички случаи те дават нови предимства, нови ползи. Защо ли толкова бързо? Защото печката е бърза. Всяка жена иска да има бърза печка. Мъжете искат бързи коли, жените искат бързи печки. Защо са лесни? Ами защото много внимателно и бързо се превключват, бързо се крият. 4 са с бяла визия, 4 са с тъмна визия, според съответно интериора вкъщи, просто да се впише печката по най-добрия начин. Освен че е безкрайно красива, печките са компактни, малки, а с големи фурни. Как? Вложили сме скъпи материали. Просто сме сложили нови, скъпи изолации, които изолират и я правят енергоспестяваща. А в същия момент е малка, компактна. Петък, събота грабвате, отивате на вилата. Има модел с газ и ток, с фурна на газ. Има модел само на ток, с керамика. За всичко сме помислили. 8 модела нови печки Дипломат, които са стилни, вдъхновяващи и практични. Лео каза, че го вдъхновявала печката и ние казахме, щом те вдъхновява, значи може би са вдъхновяващи. Какво става за една жена от Дипломат, ако Лео се вдъхновява от Дипломат?